Полицията в Лондон евакуира за час пътниците от метростанция Оксфорд Саркъс и разчисти Оксфорд Стрийт заради сигнал за стрелба. Тревогата се оказа фалшива. Инцидентът обаче предизвика паника. Свидетели разказаха, че пътници са бягали панически от станцията, крещейки и почеки. Общо 16 души са пострадали, съобщи в Туитър службата за бърза помощ в британската столица, цитирани от агенция Фокус. Осем от пострадалите са хоспитализирани с леки наранявания, един човек е прият в болница с тежка травма на крака. По предварителни данни, причина за инцидента е станал конфликт между двама мъже, които в момента британската полиция издирва. Предполага се, че между двамата е възникнал спор, чули са се звуци на подобяващи изстрели, които са предизвикали паническо бягство на стотиците хора, намиращи се в метростанцията и в района около нея. Малко след 20 часа българско време движението на влаковете беше пуснато.